Той не уби един човек, той уби 4 човешки живота. И иска да го пуснат след 10 години. Той ще излезе един престъпник, още по-зрял в силата си. Това не трябва да се позволява. Искам доживотна присъда. Как се чувствате в момента? Изолирани? Сами? Изоставени? Има изолации, които са по-страшни от останалите. Като тази на един баща, отдал целият си живот в грижи и любов към своите деца. Кой родител иска да е далеч от най-скъпото си? Днес мечтите и бъдещето му са ограбени. Малкото му момиченце му бе отнето, завинаги, по най-жестокият и нечовешки начин. Получава обаждането, докато е на работа. В този момент и през главата на Асен преминава онази мисъл, в която всеки ще се припознае. Нека да е всичко, само да не е най-лошото. В следващият момент разбира, че най-лошото се е случило. Немислимото. Онова, за което дори в най-тъмните кътчета на съзнанието си никой родител не си позволява да помисли. Онова, за което всеки ден ще се моли да е просто сън. Нишката на един млад, разцъфтяващ живот със светло бъдеще е преждевременно прекъсната. А на невидима власинка се държи животът на всички, които са останали. И тя трябва да е много силна, за да издържи. Надеждата, че неговото дете ще намери покой, че убиецът ще получи наказанието, което заслужава, че ще има промяна, за да не плачат други бащи, братя, майки и сестри, за да не плачат като него. Сега тялото му се скита празно, изоставено, без душа. Въпреки цялата си болка, този баща намери силите и волята да разкаже своята история, така както я чувства в сърцето си. И слушайте я, и се молете. Молете се никога да не сте на неговото място. Казвам се Асен Руменов Симеонов и съм баща на Андрея. Трагедията, която се случи в село Галиче. 18-годишно момиче е намерено убито по изключително жесток начин във врачанското село Галиче. Момичето първо е било удушено, след това изнасилено, а накрая убиецът е прерязал с нож гърлото на жертвата си, за да бъде сигурен, че няма да го издаде. Жестоко убийство на млад човек по подбуди, които по-скоро са присъщи на животни, а не на хората. Изключително брутално зверство от лица с един същи профил. А профила е, без да съм специалист по психиатрия, социопат. По закон, задържаният за убийството непълнолетен младеж може да получи до 12 години затвор. Много сега ме питат как се чувстваш. Чувствам се ограбен. Ограбен са мечтите ми, ограбен е живота ми, ограбено е всичко, надеждите ми и всичко това, което са имал желание да направя и да постигна. Не се случи. Не се случи заради един убиец, който без мотив взе живота на детето ми. Това беше голям шок и голям удар за мен. И втори шок и голям удар получих, когато отидох в прокуратурата и прокурора, който водеше следствието, ми каза, че за съжаление реалността е такава и той не може да бъде осъден повече от 12 години. Като тия 12 години има право на редукция, което значи, че има вероятност и 3 години да лежи. Дано този закон, доколкото знам, е вече внесен, дано се гласува в парламента и да се приеме този закон за промяна на горната граница. Поне това да се случи. Макар ако се питаше мен, аз искам доживотна присъда. Защото не може един изрод, не човек, да убие по такъв начин, без никакъв мотив.
без никакъв мотив и без нищо да му бъде направено, да убие по такъв жесток начин. На лице с всички углавни престъпления. А той ще получи право, защото е малолетен. Непълнолетен. В цялата ситуация убиецът има право. Само той получава някакво право и получава някаква защита. Всички други сме наказани. Наказан съм аз като родител. Няма право брати, които двамата преминаха през добро и лошо. Те са били винаги заедно, един за друг. Грижили са един за друг в трудните моменти. Помагали си. Той е много зле. Много зле и много тежко и голема тежест е за него това. И той няма право. Нейният приятел си съсипа живота. Съсипа си живота. Мислеше, имаше планове да завърши едното висше, да започне да учи второ висше. Казваше, тя ми даваше сили, тя ми даваше надежди и ще направя всичко и заради нея, и заради себе си. Сега мечтае да умре по-рано, да отиде при нея. Съдбата ми е съдба на войник. Никога не съм се отпускал и не съм правил нещо, което да е лошо за децата ми. Винаги ме е водило, това те да бъдат щастливи, да бъдат добре, да бъдат задоволени. Отначало, когато бяха малки, имаха по-малки разходи. Аз съм работил какво ли не съм работил, не съм подбирал работа, каквато и да е. Но в по-късен етап дойде време, когато те пораснаха и разходите и станаха по-големи. Тогава момчето ми замина да учи в друг град. Трябваше да се плаща и транспорт. И аз разбрах, че мога да се справя. Може да поискам помощ от никой. А аз и не искам да искам помощ от никой. Аз винаги съм се справил сам. И взех много тежкото решение да замина в Великобритания. Събрах ги един ден и казах, ще ви се наложи да пораснете по-бързо и ще ви се наложи да останете сами. Трябва да отида в Великобритания, но ако не искате, няма да отида, но ще ни бъде много трудно. Много трудно тук нататък, защото не виждам начин, който може да се справя в България. Аз според мен си мислех на този етап, по това време си мислех, че те имат нужда повече от пари, отколкото не, че нямат нужда от мен, ама мисля, че най-много имат нужда от пари. Пари, които да са и необходими да живеят съвсем нормално, както другите деца. На този етап мислех, че избирах по-малкото зло, а то се оказа, че се получи по-голямото зло. Ако можеше сега да върна нещата назад, не бих заминал, бих останал. Аз всичко бих направил. Няма нещо, което да не го направя, само и само децата ми да са живи и здрави. Исках да им направя хубав бал. Детето ми е красиво. Исках да излезе там, с всички деца, да й купя най-хубавата рокля, да се гордея, че това е моето дете. И така, но това не може да се случи. Според мен не трябва да се случва това. Трябва да има някаква промяна. Институциите в България не работят. Цари някакво безхаберие. Има някаква безчувственост. Човек какъвто и да е, с каквото и да се занимава, каквато и професия да има, той преди всичко първо и основното трябва да е човек, след всичко останало. Не може да се съди по този начин. Да съдиш убиеца, да направи опит за убийство по най-жесток и брутален начин. По една щастлива случайност човека е оцелял. И след това да получи условна присъда. Можеш ли да ни разкажеш малко повече за този предишен случай с човека, който е нападнал?
Той ходи, скита, нали, по улиците, от тая къща ще украде, друга къща ще украде, но никой не му обръща внимание. Ходил е само в първи клас на училище, после бе спрял да ходи на училище. Той е човек, който той е направил, той е безобиден. Всички го знаят от селото, всеки му помага, всеки ще му купи кафе, ще му вземе нещо, защото той не може да работи. Нямах, нали, как да работи, няма си. Цялото село му помагаше, цялото село го хранеше. Той без никакъв повод, както стана и с моя случай, го хвана и го приби до смърт. Жестоко, с камък в лицето. И след този случай някакъв съдия го осъжда на условна присъда, взима някакви кървави пари и с тях храни децата си. Това не бива да се случва. Може ли да кажем, че ако институциите бяха свършили работа на време, детето ти днес ще да бъде живо? Да, така е. Ако институциите работеха, нямаше да се случи това. Не би могло да се случи. Той човек щеше още от самото начало щеше да получи наказанието, което заслужава, и той ще разбере, че в България има закони, че той ще бъде наказан, че ще претърпи най-лошото. След като е получил той тая условна присъда, е получил за опит за убийство и нападение към полицай, някакво чувство е здобил такова за безнаказаност. В България, ако законите работят по този начин, България става един люпилник за убийци. Нито един родител не заслужава да изживее такова нещо. Аз не съм го изживял. Това още е в мен и цял живот ще бъде в мен. Но да му се случи подобно нещо, това е нещо ужасно. Най-ужасното нещо на този свят, което може да се случи на един човек, е това, да загуби детето си. Няма по-лошо от това. Призовавам, нали, всички правни институции, всички хора, които се занимават с правно дело. Нека този закон да се промени, защото законът не работи. Може би да работи в Англия, в Франция, в Швейцария, в други държави, защото там институциите работят. В България институциите не работят и институциите създават предпоставка да се случват подобни неща. Институциите не работят в България. Това е самата истина. Колко и аз съм го казвал и много пъти, що много хора говорят и казват, че никога не би се върнали в България. В България е тежко да се живее. В България няма справедливост. В България няма закони. В България не създават условия на живот. Не създават средства, които може човек съвсем нормално да живее. Но аз бях точно обратното. Аз исках да живея в България. Обичам България. Но всичко това, което се случва, не само мен, но и много хора ще обърнат кръп на България, защото България не дава на хората, на младите хора не дава това, което е необходимо. Тя не е майка, тя е мащеха. За какво мечтаеше тя, Андрея? Андрея имаше приятел, че тя искаше, се беше посветила и на него, нали, той на нея. Искаха двамата нещо, нали, да предприемат и да направят. Искаха, плановите беха свързани с България. Не мислеха да заминават в чужбина. Голяма обич имаше между тях. Много се обича, той все още страда. Постоянно ми се обажда. Говори с мен. Тъгува. Много се обичах. I was stuck in a dream. You were there, you were tearing up everything. We all know how to fake it, baby. We all know. След като аз заминах в Великобритания,
Тя намери утеха в него и аз много, много бях радостен, че намери такова добро момче. Обади ми се, каза: тати, съжалявам, но имам си приятел, че имаш и нещо против и да бъда с него, нищо лошо няма да направим. Но не искам да го чуваш от друг, по-добре да го чуеш от мен. Началото ми беше като всеки един баща, малко ли много изпитва някаква ревност. Но после се съгласих, защото момчето също ми писа, разбрах колко добро момче е, какви планове има, че в сравнение с другите момчета, аз така си мислех, може да попадна на друго момче, което няма да бъде като него. А той виждах в него много добри качества и затова нямах против тяхната връзка. Той идваше, когато съм в България, идваше и казваше: аз ще взема Андрея за 2-3 часа и ще я върна. Може ли или не може? Няма проблем. Тя също ме питаше. Аз съм съвременен родител, никога не съм консервативен, никога не съм бил против тия неща. И така. Приятели казваше началото, когато се случи това, първата ми мисъл беше да свърша, вика, с живота си, да се самоубие. Но съм чул, че ако се самоубие човек, ще отиде в ада. Аз знам, че Анти е в рая. Това е самата истина. Според всички, много чист човек беше. Много чист човек, много добър. Тя дори когато не се смееше, лицето излъчваше все едно се смее. Роднините ми често пъти казват: Анди, вечната усмивка. То наистина си. Последно време много говореше за този бал. Аз това си не знам, той май е отложен, но това си мисля, че ако в този ден, за който аз като знам, че е бал, и да ми някъде да се покрие, някъде да се завърна, да не знам, че този ден съществува. Защото знам, че на този ден тя ще бъде толкова щастлива, ще да бъде с Рокле, ще бъде с другите деца. Това искам. Просто този ден да не някъде се едно да бъде без съзнание, да не знам, че го има. Този ден ще изключа телефони, всичко ще изключа, нищо да не се вижда. Много ми говореше последно за този бол, тати. Искам, гледал съм по интернет, има хубави рокли. Няма да ще отидем, в Асеновград се казва, че там има хубави. Колко да струва, няма проблем. Аз ще ти я купа бижута, всичко, какво ти е необходимо, ще ти го взема. Аз ако съм в България, няма може това да го направя. Последната ми цел беше, като заминах, след като ти каза, че бях в България, заминах, беше това. Ще дойда, ще ти направя хубав бал, ще си направим малко ремонт, по къщата. И така. Всеки казва, че всеки човек се ражда с някаква мисия. Нещо да направи. Аз си мислех по едно време, моята мисия е да бъда баща и да бъда родител. Целият ми живот и всичко съм правил за децата си. Винаги съм се водил от това да бъдат те щастливи. Никога не съм правил нещо обратно. А каква е мисията ти днес, от тук нататък? Имам голямото желание да помогна на сина си да отвори фризьорски салон, защото той това е работил преди, много е добър в професията си и фризьорския салон да го кръстя на името на Анди, да носи нейното име. Това искам. Дъщеря ми много ми липсва. Много, изключително много. Аз просто където и да хода, каквото и да правя, отивам на работа, работя, но тя е в главата ми. Постоянно се сещам, постоянно връщам как сме живели, как беше като малка, как я отгледах, на какво се смееше,
как си играеше, как някой път се сърдеше и се цупеше леко. Всичко това е в главата ми и постоянно си го припомням. Аз, както и казах, както и си работя и може да заплача. След 10 минути мога да заплача, си изтрия сълзите, да не ме гледат другите хора, защото не е удачно и ще продължа пак да работя. Нямам избор. Но тя постоянно с мен. Сещам се такива дребни неща, които ме правиха щастлив. Аз, като беше съвсем малка, так му беше почала да говори. Аз тогава не обичам малките деца, когато започват да говорят, защото не говорят много добре. Аз започва да говори, а тя от много рано почна да говори хубаво. Колко обичаш тати, колко лебето. Малко е това. Колко земното кълбо. Сега, когато порасна преди това и бех в Англия, някой път и пращам пари, тя казва, много е тати. Аз си казвам, не е много, нали знаеш, че те обичам колко лебето. Тази шега си остана между нас дълго време. Постоянно си. Аз нещо, като и се сърдя, тя каза, тати не ми се сърди, нали знаеш, че те обичам колко лебето. Така. Кога я видя за последно? Когато бях в България. Аз бях в България за няколко месеца. Много се радвах, че съм си сред децата. Първото, когато пристигнах в България, оставих си багажа и си оставих нещата и казах, сега викнах и сина ми, и приятелката му и дъщеря ми, сега ще ви заведа на ресторант и седнахме заедно, смеехме се, говорихме си. Това беше първото, когато пристигнах. После постоянно ходех с нея, тя много обичаше да ходи с мен. И като каже, аз отивам някъде до града, аз ще дойда с теб. Идваше с мен, ходихме на някъде, ще я почерпа, нещо, ресторант ли, какво ли. Като влезах, аз бях щастлив, че това и казвах, най-обичам да си харча парите за вас, за децата си. Към днешна дата какво се случва с делото? Говорих с адвоката, каза, че се работи по делото, остава още една психиатрична експертиза, но въпреки това не знам за какво. Най-вероятно каза, че срока за да бъде осъден е 8 месеца. Не знам защо е 8 месеца, след като всичко е ясно, няма нещо, той е направил самопризнание. Като се докаже, че и не е луд, значи трябва да бъде наказан и да бъде осъден. Не знам. Тоест, очаквате ли развитие по делото в скоро време? Кога очаквате? Аз очаквам с голямо нетърпение. Искам това да се случи и Изърка да получи наказанието, което въпреки, че знам, че той няма да получи това наказание, което заслужава. Аз казах и преди, че дори и животните не могат да бъдат толкова жестоки, колкото този човек. Такава жестокост просто нямам думи за такава жестокост. Нямам думи. Да посегнеш на човек, който нищо не ти е направил, без никакъв мотив и така жестоко да се отнесеш с него. Никой, както казах, никой не е застрахован от злото. Всеки си мисли, аз съм си мислил по този начин, че с мен това не може да се случи. Но ето, случи се. Никой не е застрахован. Злото може да почука на вратата на всеки един. Така че ние като граждани на това общество, като хора, като човеци, трябва да направим това, което е необходимо.
не се изисква много. Последното, което искаме, и с това живея. Това искам много от цялото сърце и душа. Искам да този закон първо да се промени и ако може да стане това за моето дете, но според всички правни институции това няма как да стане. Ще се боря до край, ще направя всичко възможно, което се изисква от мен. Аз няма да имам покой за душата си, няма да има покой детето ми, защото съм сигурен и съм убеден в това, че последните си минути в живота си е казал: тати няма да остане така. Съм сигурен. И аз ще се боря. Няма да го оставя. Няма да оставя нещата така. Споделихме ви тежката и болезнена изповед на един баща, който преди точно 3 месеца на тази дата загуби детето си по най-жестокия и нечовешки начин. Днес, вместо да мечтае и да гради бъдеще заедно с двете си деца, Асен трябва да се изправи срещу институциите, за да се бори за справедливост за убитото си момиче. Той призовава държавниците да си припомнят направените вече обещания и да ги изпълнят. А ние призоваваме за осъзнатост, защото всички сме заедно в това. Нека не забравяме, че злото може да почука на вратата на всеки един от нас и никой не е застрахован. Някои промени са невъзможни. Не можеш да промениш хората, не можеш да върнеш миналото. Но това, което можем днес, зависи от нас. Нека променим бъдещето. Заради нашите деца, заради техните животи. Защото светът има нужда от своите ангелчета тук, на земята, при хората, които ги обичат. ГЕРБ изпълни своя ангажимент, който поехме, както помните и както бяха информирани всички български граждани миналата седмица при срещата с премиера господин Борисов и с бащата на убитото момиче в Галиче. И днес внасяме предложенията ни за промени в Наказателния кодекс, свързани с края на гарантираното намаляне на присъди за непълнолетни извършители на тежки престъпления против личността, тежки и умишлени престъпления против личността. Няма повече никой да знае, да е спокоен и да е убеден, че каквото и престъпление против личността, убийство, изнасилване, блудство да извърши, му е гарантирано, че максималната му присъда може да бъде 12 години. Предлагаме в член 63 от Наказателния кодекс да се създаде нова алинея 3 с текст. По отношение на непълнолетен, навършил 16 годишна възраст, извършил тежко престъпление против личността, при определяне на наказанието съдът не прилага правилата по алинея 2, ако реши, че целите на член 36 алинея 1 и член 60 от НК не могат да бъдат постигнати. Второ, сегашната алинея 3 става алинея 4. Трето, в член 63 алинея 2 точка 1 думите от 5 до 12 години да се заменят с от 5 до 20 години. В член 63 алинея 2 точка 2 думите от 2 до 8 години да се заменят с думите от 5 до 10 години. За втората част на предложението в алинея 2 на член 63 получихме не едно становище от юристи, които са на терен, че редукциите, които в момента са заложени, могат да получат по-висока горна граница. Защо? За голяма част от престъпленията, за които са предвидени тези редукции и се прилагат, ако се прилага сегашния текст, може да получи един извършител на тежко престъпление против личността, навършил 16 години, може да получи примерно 4 и да излезе на 1/3 от лежалното. Дори да получи 12, най-тежката мярка, да излезе на 4-та година, на 1/3. Затова ние даваме възможност и с двата текста на съда
да преценява конкретно всеки извършител, всяко извършено престъпление, всички отнасящи се до тежестта и до осъзнаването на това, което е извършил престъпника, и да не приложи редукцията, или ако я приложи, да има по-висока граница, която да може да приложи, за да постигне целите на генералната превенция. Тоест, по време на излежаване на присъдата, този човек или извършителят на престъплението да бъде превъзпитан, социализиран и да се постигнат целите, които са заложени в член 60 и в член 36. Това е предложението, което внасяме. Длъжен съм да кажа, че изпълнихме това, което премиера Борисов поиска, и проведахме консултации с прависти, с експерти в наказателното право. Беше консултирано всичко това с Министерството на правосъдието, с Висшия адвокатски съвет, с юристи, адвокати на свободна практика. Така че ето го текста, и този текст ние ще внесем днес, сега в Народното събрание. Официалните становища на всички заинтересовани ще получим между първо и второ четене, какъвто е реда при разглеждането на законопроекти, внесени в Народното събрание.